Здравейте! Аз съм Димитър Петров и днес ще се докоснем до Октобърфест, благодарение на бирата, която ще сваря. За пръв път Октобърфест се провежда на 17 октомври 1810 г. в чест на сватбата на Лудвиг Баварски и принцеса Терезия. До 1819 г. се провежда ежегодно, бивайки финансиран от частни средства. А през 1819 г. градът решава Октобърфест да се провежда всяка година. Октобърфест е най-масовия народен празник в света. Това е празник, който се провежда ежегодно в Мюнхен, Германия. През 21 век посещаемостта му достига и надхвърля 6 милиона души. За празника мюнхенските пивовари правят специална бира – Мерцен, с по-високо алкохолно съдържание. Именно този стил бира ще сваря и аз днес. Мерцен е традиционна немска бира от типа европейски амбър лагер, с чист, богат, препечен и хлебен малцов вкус, сдържана горчивина и сух финал. Цялостното малцово впечатление е меко, елегантно и сложно, с богат послевкус, който никога не е дражнещ или тежък. Бирите от този стил са с кехлибарено оранжев до наситен червеникаво-меден цвят, с устойчива, почти бяла пяна. Бирите са с умерен до интензивен аромат на немски малц, хлебен, до някъде препечен, с леки нотки на хлебна коричка. Първоначалният вкус на малц често предполага сладост, но финалът е умерено сух до сух. Горчивината на хмела е умерена, а вкусът на хмел е нисък до никакъв. Хмелът осигурява достатъчен баланс, така че финалът при отпиване на бирата да не изглежда сладък. Бирата е със средно тяло, с гладка, кремообразна текстура, която често предполага по-пълно усещане в устата и е средно карбонизирана. А сега нека видим и характеристиките на този стил бира по програмата за сертифициране на съдия по бира BGCP. Начална плътност на бирата Original Gravity, диапазона 1054 до 1060. Крайна плътност на готовата бира Final Gravity, диапазона 1010 до 1014. Горчивина в бирата по IBU от 18 до 24. Цвят на бирата по SRM от 8 до 17. И алкохолно съдържание в готовата бира от 5,8 до 6,3% алкохол. За днешната варка ще използвам общо 6,5 кг малц, от който 4,6 кг ще е мюнхенски малц, 1,4 кг ще е пилзен малц и 0,5 кг ще е виена малц. Водата за озахаряване на малца ще е 20 литра, а тази за промиване на малцовите трици ще е 23 литра. Ще вкарам малца при температура 66,5 градуса и ще задържа така за 60 минути. След това ще покача температурата на 72 градуса и ще задържа там за 15 минути. Ще направя йодна проба. Ако всичко с пробата е наред, ще продължа да покачвам температурата до достигане на 78 градуса, където ще започна промиване на малцовите трици. Като целта ми е да събера 33-34 литра бира преди варене, а след края на варката да имаме 27-28 литра бира. Варенето на бирата ще е за 90 минути. Ще използвам два вида хмел, Магнум и Тетнангер. 60 минути преди края на варката ще добавя първата порция хмел, 11 грама хмел Магнум. 15 минути преди края на варката ще добавя втора порция хмел, 21 грама хмел Тетнангер. 10 минути преди края на варката ще добавя трета порция хмел, 20 грама хмел Тетнангер
и 5 минути преди края на варката ще добавя и последната порция хмел, 60 грама хмел Тетнангер. Като при тези количества хмел ще получа IBU около 22, което е идеално за този стил бира. След края на варката ще охладя бирата до 15 градуса, ще прехвърля в ферментатор Фермзила и ще добавя дрождите за стартиране на ферментацията. Дрождите за ферментацията на бирата ще са SAF Lager W3470. Това са дрожди за ферментация на немски лагер бири. Самата ферментация на бирата смятам да протече при температура 12-14 градуса, като след падане на екстракта до 10-15 ще преместя бирата за 48 часа при температура 20 градуса за диацетилна пауза. След края на ферментацията ще прехвърля бирата в кек за лагеруване при температура 2-5 градуса за 1 месец, след което ще газирам с въглероден диоксид. Време е да започваме да варим Октоберфест.
Здравейте! Ето, че дойде време да опитаме бирата, която сварих от стила Мерцен. Бирата лагерува в продължение на един месец при температура 2-5 градуса в кек, след което я газирах принудително с въглероден диоксид за 10 дни и я напълних в бутилки. Време е да налеем и да видим какво се е получило. Началната плътност на бирата Original Gravity беше 10,56, а ферментацията приключи при крайна плътност Final Gravity 10,10, при което имаме 6,05% алкохол в готовата бира. Нека да опитаме. Бирата се е получила с червеникаво меден цвят, бяла пяна и има чист профил на лагер бира. След отпиване има лек сладък вкус, който бързо преминава в сложен малцов хляб. Бирата има слаб вкус на хмел, който осигурява баланс на малца и елиминира сладкия послевкус при отпиване. Послевкусът, който остава след отпиване на бирата, е със същият богат вкус на малц. На здраве! Не забравяйте да се абонирате за моя канал, ако ви е харесал клипа. Ударете палец нагоре, коментирайте. Също така, в един от двата ъгъла ще оставя линк към моята Instagram страница, където може да се насладите на страхотни снимки на бири, които аз правя. На здраве и до следващия път!